Всеки 10-ти кръвен тест за лаймска болест е положителен. Данните са на частна лаборатория за периода от април до месец юни включително. Защо тази година все повече хора се изследват за лаймска болест? Ще ви разберем сега от доктор Благовеста Пенчева, медицински директор на Верига лаборатория. Здравейте, доктор Пенчева. Здравейте. Здравейте. Сега, нормално ли е това, което виждаме по това време на годината, или е някаква извънредна ситуация с тези положителни тестове? Това е нормално, тъй като това са хора, които имат съмнение и те се изследват, особено кръвните тестове, или по индикации препоръчени от лекар, или след като са имали резултат, например, от кръвните тестове, които се изследват, от кърлеж, който е бил положителен. Те са насочени пациенти, така че не е някаква извънредна ситуация. Такъв е бил процента на положителните и през миналата година. Тоест не трябва да се притесняваме за нещо по-сериозно, не, че има не тази е притеснително година. По никакъв начин. По-скоро има една хубава тенденция, че все повече хора насочено провеждат такива тестове. И се надявам това да е причина да се прецизира по-добре антибиотичната терапия, което е много по-разумен вариант, отколкото често се случва пациента е охапан и решава да си вземе доксициклин, така малко да попие. И всъщност разумното отношение и провеждането на тестове е много важно в този случай. Има ли наистина тази бдителност от страна на пациентите, защото в летния период много често някой може да има кърлеж или да го извади в медицински център, или знаете само ако успее да извади кърлеж. Хората си казват, той беше само за няколко часа, едва ли има някакъв проблем, няма да ходя да се тествам. Сега по-мнителни ли сме, може би заради COVID, се тестваме при най-малкият проблем? Да, според мен от една страна след COVID хората имат желание, не само когато става за кърлежи, но когато имат дума за охапване инфекция. От кърлеж. Когато имат всякакъв вид инфекция, да си направят тест, да знаят точно какво, каква да им е терапията. И според мен това е положително. Дори само във връзка с това за употребата на антибиотици, антибиотична резистентност е изключително положителна тенденция. Но също така, от това, което така по-общо виждам, е, че всякакъв вид тестове има развитие в приложението на всякакъв вид тестове. Дори когато става дума за генетични тестове при бремени, пренаталната диагностика, като генетичната такава. Тоест не се пренебрегват тези тестове, да, вече. Да, и в някаква степен стават по-достъпни. Аз си мисля и друго, дали има практика да носим кърлежа да бъде тестван, защото като че ли съвсем скоро хората започнаха да носят и дори кърлежа, за да разберат дали той е бил инфектиран или не. Да, това не беше толкова популярно. Просто в България като практика не беше толкова популярна, но през последните, може би, 2 години тази възможност е широко достъпна и затова хората се възползват от нея. Доктор Пенчева, може ли само да припомним или по-скоро да обясним на хората за това какво трябва да направим, как трябва да си извадим кърлежа, ако го видим, че ако го забележим някъде по тялото си, и след това, колко време след това може да се занесе кърлежа за изследване? Когато забележаме кърлеж по тялото си, редно да го извадим, като използваме пинцета, без да го притискаме и да го извадим, повдига се нагоре, за да се издърпа хоризонтално на плоскостта, в която се намира. Като ако има затруднение, трябва съвсем леко да се промени ъгъла, за да може да излезе. Не е необходимо, нали, има такива схващания да се върти по посока на часовниковата или обратно. Едно време като малък трябваше с олио да бъде намазано. Не, с олио също не е редно да се маже. Просто трябва внимателно и да се дезинфекцира местото. След това кърлежа може да се постави в такова контейнер, че каквото се продава във всяка една аптека и се използва за уринен анализ на ФЕЦЕС, то е познато на всички. И да се занесе в лабораторията до няколко дни. Няма спешност до няколко часа, но не трябва и да престоява една седмица вкъщи, било то в хладилник или на друго место. Има ли сега, да припомним отново, външните белези за симптомите на лаймска болест и как можем да разберем, че сме закъсняли, ако някой сам се извадил кърлежа и казал, аз се справих сам, няма нужда нито да се тествам, нито да, просто ще се наблюдавам. Най-типично е това, което се получава на местото на охапване, така наречения обрив, подобен биволско око, но то не винаги при всеки човек е строго специфично. Да очакваме точно тази картинка да се получи. Но обрив в областта на
охапването. Също така може да има и обрив, по-широк обрив на тялото. И вече по-късните реакции, които са свързани с неврологична симптоматика, с еритема мигран, с съставни болки и така нататък. Когато забележим някои от тези симптоми, вече какво трябва да направим? Тоест, какво е лечението на лаймската болест? Първо, 3-4 седмици вече след охапването или когато са на лице, дори след по-дълъг период симптомите, за които има и пациента има информация, че е бил охапван, трябва да се направи кръвни тестове, като има пресяващи тестове, които изследват антителата срещу причинители борелия бургдорфери, които са тип М, които са за остра инфекция. А тогава ли се появяват антителата? 3-4 седмици след като сме? 3-4 седмици след това. И когато имаме положителен резултат от този вид антитела, било то имуноглобулин М или тип имуноглобулин G, се провежда блод тест, който потвърждава и на базата на който вече може да се предприеме терапия. Сега, като говорим за тестовете, колко време отнема да се направи пробата и да бъдат резултати, защото виждаме за периода, който е вашето проучване, 3451 теста при 343 резултатът е положителен, а пък миналата година данните са 2596. Това означава, че много повече хора са отишли. Да, по-бавно ли става? С 1000 повече. Точно. По-бавно ли става самото тестване, анализът по-бавно ли излиза? Не. Колко време изследванията стават готови в деня на вземане на пробата. Тези, които са за имуноглобулин М и имуноглобулин G, които са пресяващите кръвни тестове, а другите стават готови за няколко дни. С пробата пръста ли се взима, за да се докаже? Не, венозна кръв. Стандартизирана венозна кръв винаги е важно да пробата да е взета по този начин. А от вашите наблюдения, доктор Пенчева, повече възрастни или повече деца се изследват и съответно излизат положителни? Предвид, че венозна кръв повече възрастни, защото все пак за детето, ако няма клиника, не да, е много приятно. За това питам, да. Трябва ли сега хората да бъдат изключително внимателни в този период и към домашните си любимци, защото аз четох, че много често може да има повече кърлежи по домашните любимци, разбира се, вие не сте ветеринар, но все пак за какво да внимаваме? Да, редно е да се внимава. Най-малкото е редно да се внимава, когато се маха кърлеж на домашен любимец. И какво се прави с този кърлеж, нали? Не трябва да се размачква, разпуква с ръце и така нататък, защото всичко се случва. Всички тези, така да кажа, теории, това, което четем в интернет, да се изгори, да се сложи на марля. Сега като е от домашния любимец, може да се изгори, нали, ако това е важно. Важното е да се изхвърли. Всеки има своите методи в случая. Да. Но както вие казвате, трябва да бъдем по-внимателни. Колко опасна може да бъде лаймската болест? Всяко едно заболяване, като се диагностицира на време, като се лекува адекватно от специалист, е напълно преодолимо. Да, питам ви, защото има някой път това, което си говорихме преди малко и което спомена и Виктор, пренебрегването на ситуацията. Справил съм се сам или вие, както казахте, купувам си някакъв антибиотик, пия известно време и съм решил проблема. Точно заради това колко може да бъде опасна и какво друго може да предизвика тя? Ами, по принцип, ако не се лекува на време, може да доведе до отпадна неврологична симптоматика, до ставни болки и това е едно може да протече много тежко за един пациент. На финала на нашия разговор, данните, които цитирахме, бяха за месеците април, май и юни. Сега има ли връх тази пикова стойност или очакваме юли, август, септември да тръгнем надолу или сме в средата на бум от кърлежи? Все още сме в плато, но предвид, че пък сега има по-малко дъждове, очаквам да постепенно да намалее броя на изследваните през август. Горе-долу до кога? До септември ли се задържа този интензитет? Да, защото аз не съм чул някой октомври, ноември да ходи с кърлежи. Да, до към септември тази тенденция. Може би просто сега лятно време е такова време, в което наистина се появяват повече тези кърлежи или пък повече ходим на места, където има такива. Има такива. Да, благодарим ви, доктор Пенчева. Всичко добро.